Повече хора са на колело. Да бъде. Да бъде. Тази седмица Оля Маринова, Малинова, извинявам се, е хоум офис, трябва да изимам риза, нали? Нищо в родната няма да изимаш. и Варна, където кипи живот не само на плажа, а и по улиците на града. Точно така, нищо няма да изимаш. Аз ще взема една риза, не се притеснявай. Благодаря. Само ще изготвиш, защото и при нея щастието минава през стомаха. Страхотно нещо. Сега, обаче, именно във Варна е работното място на един мулти-артист Тим Кръснобаев, танцор, фотограф, създател на впечатляващи костюми с кауза и то. Което е важно. Оля, чуваме ли се? Имаш една риза, имаш едно студио сготвено. Извинявай, здрасти, Оля. Да. Петър, Лора, ще ви помоля да говорите един по един, че правите дуплекс и не ви чувам. Аз съм тук на дуплекса и съм технически обезпечена от този невероятен костюм, който е създаден от много телефони. А с мен е Тим Кръснобаев, който всъщност е създател на тези разкошни неща, които виждате зад мен. Но нека първо си поговорим за каузата. Аз помагам на артисти. Какво стои зад тази кауза, Тим? За тази кауза стои точно това, да поможем на артистите, за да могат да намерят работа, да могат малко да подредят своите финанси и за да могат за да движат към успехите. А с какви артисти работиш? Точно с различни артисти, които имат желание да работят, имат желание да участват в различни интересни спектакли, за да могат да работят в костюмите. Ти преди колко години започваш да се занимаваш с костюми? Преди 6 години. Кой е първият костюм, който направи? Тук ли е сред нас? Мисля, че... Да, той е за този огледалния човек. Огледалният човек. Колко парчета огледало ти отнех и ти трябваше, за да направиш този костюм? Ако честно да кажа, не броих колко парчета, но около повече 1000, точно със сигурност мога да кажа, и някъде 4 месеца ми отне. 4 месеца. А господина с многото телефони, аз виждам тук телефони от зората на моята младост. Колко телефона има в този костюм? 500 телефона тук и правех около година и половина. Повечето време събирах телефоните. А кой е най-старият телефон на този костюм? Май Nokia 3310. Така, най-стария. Помням го. Той е безсмъртен, той ще ни надживее и нас, и костюма. Кажи ми нещо за тази красавица с златни кадрици тук. Този костюм е огледална златна жена. Това е второто моето произведение на огледален костюм и просто ми харесвала самата идея да направя за жената този костюм и стана. Ако има артисти, които искат да се присъединят към твоята инициатива, къде могат да намерят повече информация? Просто трябва да намерят. Аз помагам на артисти в едната дума, Фейсбук, интернет, навсякъде, и могат да намерят моя сайт или на английски I Help Artists. Ти си се преместил в България от Русия. Кажи ми, какво намери в България? Какво ти даде България? На теб и на изкуството. България, това е най-хубав град, който държава, който съм видял, и Варната най-хубав град, който живеех, защото в различни градове бях, и тук е слънце, море. Какво още трябва? В смисъл, това е природа и много открити хора, усмивки, най-доброто. Как изглежда бизнеса за един уличен артист? От колко до колко сте на работа? Как ходите на почивка, до тоалет? На колко пари изкарва един уличен артист? Можеш ли да ми издадеш? Има различни тайни, които не мога да издам, но обаче работата е свободна. В смисъл, точно в това е уличен артист. Може да излизаш когато поискаш, работиш колкото поискаш, разбира се, когато вземал разрешително от общината, за да можеш да правиш всички тези неща, и после да плащаш данъци, като всички останалите. Тоест, искаш да кажеш, че те си плащат данъци за изкараните пари и за труда, който полагат? Да, разбира се, като всички. Колеги, всичко е законно. При нас всичко е легално, и огледалата, и телефоните. Какъв е следващия костюм, който си мечтаеш да направиш? Ако бюджета не е от значение, какъв костюм би направил? Сега още има 3 проекта, които се правя в момента. Разбира се, че не мога да кажа какви костюмите, защото това е тайна. Костюмите доста големи и много интересни. Също така искам да обърна внимание, че има още и костюм на робот, и тук има едни части, които се показват как изглежда горе-долу този костюм. Една пушка и каска, които
който много впечатляващ. Той е много голям костюм и за съжаление не мога днес да покажа този костюм, но надявам се, че хората ще разберат, че това е нещо впечатляващо. Със сигурност всички разбират за вас, и жителите на Варна, и гостите на Варна. Децата ли са най-големите фенове на костюми? Ами всички деца и разбира се и големите деца, така да кажем, за възрастни, всички много впечатлени и да видиш усмивки на възрастни, тези като на децата, това е най-голямото, каквото може да се случва. А ти, освен с това изкуство, всъщност имаш познания и в нещо друго. Ти имаш в себе си танца заложен, също така с цирково изкуство се занимаваш. Кажи ми малко повече. 28 години занимавам се с танци. Професионално танцувам различни шоа и тренирам и децата, и възрастни в различни стилове. И занимавам още 5 години вече с Sear Wheel. Какво е Sear Wheel? Sear Wheel, това е един голям обръч. Много интересен църкъв в Уред. Също може да намерите, когато пишете Sear Wheel Варна, на английски, разбира се, кой знае английски, и може да намерите видеоматериали, как правят това всичко. Набираме групи вече, започна обучението, разпространявам това в България, защото има хора, които могат, но това е доста малко. И има нужда да се научат, някой да ги научи. Тоест, освен с артисти, ти работиш и с деца. Кажи ми за някоя интересна история, която ти се е случила в практиката. Дали като уличен артист, дали като човек, който обучава деца? Честно казано, почти всеки ден може да се случи нещо интересно, нещо странно, дори и когато това е контакт с хора. Не може да мини така да не се случи нещо. И сега така да мисля, не мога да припомня, защото те са стотица различни истории и за които вече трябва съвсем други разговор. Съвсем друг разговор. Те са... От колко години си в България? 12 години. 12 години. Липсва ли ти твоята родина? Разбира се, как да не липсва, като роден край и родителите също моите, доста липсва. А започваш ли да се чувстваш вече българин? Точно да. Има такова усещане, че съм като българин вече и дори някой казва, че говоря на български доста добре. Почти няма никакъв. Точно така, твоя български е много добър. Ставам като българин. Добре, Дим, благодаря ти много за този разговор. Колеги, както виждате, всякакви неща се случват във Варна. На всичко трябва да сме готови и всичко трябва да очакваме. Аз оставам да си поговоря малко с моите приятели, огледалния човек, и да ви набера по телефона. Само трябва да видя кой от телефоните работи. Обратно към вас, Петър, Телефон са ни Лора. свързва, телефон ни дали, тежка е тази наша ощ, нали? Благодарим ти, Оля, благодарим ти. Благодарим, Оля Малинова, прекрасна Варна, любим мой град. След малко идват рекламите и след това ще надникнем в кухнята на Цирк дю Солей, за да видим с какво се хранят акробатите, за да могат да бъдат в топ форма и да са като супергерои на сцената. Така, веднага след това. Какво ще пеем тук? Happy birthday! Обаче така, Happy birthday! В чест на звезди от Тахат, обещаваме ми да не пеем много фалшиво. А сега към реклами. Аз сам си избрах тази съдба, вечната черна овца.